Та, хората в България и хората в чужбина искат гражданско участие в управлението на държавата, защото държавата е на гражданите. Споменати са много неща, но най-тревожното и най-стряскащото от всичко е, че в момента българската земя е разпродадена поголовно и тя е разпродадена в голямата си част на чужденци. Ние желаем българската земя да не се купува от чужденци, така както беше прият закон в Унгария. И в Унгария няма право да купува унгарска земя. Реална е опасността, след като първо искаха да пробият земята ни с шистов газ и да ни тровят целенасочено, сега просто целокупно да си оградят тази земя, която е тяхна и да нямаме ние достъп до нея или просто да имаме достъп толкова, доколкото да работим ангария. Българският народ трябва да разбере, че това урбанизирано общество, в което ние живеем, не предлага абсолютно никаква алтернатива. Ние сме затворници, защото сме отделени от българската земя. Живеем в една икономика, която е базирана на енергия, която рано или късно просто ще свърши, защото петрола рано или късно просто ще свърши. От сега нататък рецесиите никога просто няма да приключат. Не трябва да си правим някакви илюзии, че нещата все някак си ще се подобрят и ще минат покрай нас. Постоянно ни вдигат цените, всяка година. Ако трябва дори да говорим в световен план какво става, от 2010 януари до 2011 януари световният индекс на храните се е повишил с 33%. Нещата няма да стават по-добри и за хората в градовете нещата ще стават все по-трудни. Така че ние категорично желаем българската земя да бъде върната на българите. Защото, както Николай Хайтов казва, изгубим ли България, ние сме изгубили всичко. Освен това... Освен това, желаем абсолютно всички заменки, които са направени с невероятно красиви части на България, да бъдат възстановени и да бъдат върнати в собственост на държавата. Нещото, към което аз бих призовал всички вас е като българи, може би да простим на тези, които са направили всичко това, защото те не знаят какво правят. Хората, които ни управляват, не случайно един от великите духовни учители на България е казал: политиката е за хора, които не разбират истинския живот. Така че това са едни хора, които в голямата си част са абсолютно неосъзнати, които смятат, че смисъла се крие само в това да трупаш пари и да си поживееш, а не разбират красотата на това хората да живеят един за друг, да си помагат и да бъдат общество. Браво!